Защо днеска мама не снимала стори? Чакай, ти взели коя? Бележката, взели? Надя и Маги Стойкови, трябваше да тръгнат в 12:30 от Пловдив. Добре, не в... Добре, айде. Веди ли се трябва да съм? Не знам, айде. Надя и Маги Стойкови, трябваше да тръгнат в 12:30 от Пловдив. Добре, не в... Добре, айде. Веди ли е половина? В 3:30 трябва да сме там. Това не е вярно, но добре. 3:30. Сега е 2 часа и както винаги ние закъсняваме. И сега най-много да има на магистрала Тракия някоя аварийка. И ние е пенка да закъснеем. На път. Защото естествено... Закупчейса. Защото много ясно, ние винаги закъсняваме. И така. Ти разкажи, що мама днес не снима. Да, днеска, да, започваме нашето пътуване с голям екшен. И той започна с това, че аз смених паспорта. Преди няколко седмици. И тати лична карта. И тати си смени личната карта, защото им изтича срока на годност. Валидност. Също. Мама ме пита къде ми е декларацията за това, че трябва да излезна от България без бащатката. И аз да така ми викам и декларацията в колата, обаче аз смених паспорта и тя е като... Добре. Добре, че това беше 10:30. Добре, че беше 10:30, да. Защото въобще е хубаво, че се сетих. И да, отидохме до нотариуса, за да извадим бележка и всичко беше на тъгъдъгъдъгъдъгъдък, както винаги. Всичко успяхме точно, не тъгъдъг. Добре. Ти внасяш паника. Ти си от тези, дето крещат коронавирус, коронавирус. Спокойно. Аз съм от тези, да кажеш грип, ти антибиотик, ще се успокоиш и ще замине всичко. Да, че ти сложи очилата, защото ще ослепееш. А най-хубавите маски взехме. И какво ще прави Маги в самолета? Нормалните хора спят, слушат музика, гледат филми. Ядат. Ядат, например. А Маги какво ще прави? Ще обработва. А що така жарка? Оф, да, много. Чакай. Ще се задушим тука. Сега така ще се изкейфа, ако в този Хамбург, защото го даваха, че ще е някакво много студено, много ще се изкейфа, ако сега стане някакво много топло, така от нищото. Просто ще се гръмна. Декларация викаш само начало. No comments. Нямам коментар. No comento испаньоло. Значи пътуваме си ние едно такова спокойно. Да, песнички се пеем. И си пеем песнички. О, били, и аз решавам да пусна на мама песните, на които, които тя ще слуша на концерта, за да може поне една от тях да научи. Защото ние ще ходим на тини. Направо научих всичко. И пускаме една песничка и почваме такива да си пеем. И изведнъж аз просто се сещам, че не взех билетите за концерта. Никой, че бяхме близо до Пловдив. Да, да, ама се наложи да ходим до Пазълчик. Да. Смутам на магистрала. Да, магистрала Тракия няма отбивки. Баща се трябва да съм. Щастието е в моите ръце, хора. Ето го щастието, ето го. Взехме ги. Не казва на децата с колко кара. Доктори Стойкови. Айди. Да, ще такова. Даже не знам, аз в момента буквално виждам всичко наполовина. Стигнахме на летището и сега вървим към регистрация и чекинг и не знам си какво, даже не знам дали се чувам. Един съвет. Не носете глан с маска за доктори. Да. Вече мога да дишам окончателно, защото няма никой не... А? Може да е там, ако е доктора, или там. Там не се. Искаш да проверим? Сега ще проверим. Да. Аз нямам почувства. Да. Няма да хваним никаква коронавирус, определено, защото буквално няма никой на летището. Защото
може би всички пътуват за Италия, но Италия вече има. Купих си бисквитки Орео с мента и с ягода и сега в как скажеш, самолета ще ги дегустираме, като хрупаме на целия самолет, буквално. Ето го самолетчето, е там. Ето там. Това е на България. А, ето Рейна. Колко е часа? А, не е за нас. Не. Ние сме на B2. Отиваме да проверим дали въобще в българското прекрасно летище има нещо... Ай, мокни бе! Нещо като Victoria's Secret. Защото видях, че са отворили някакъв аутлет. Има Guess! А виждаме една много яка чантичка, беличка. Ух, ла-ла! Прилечи! Не ще я обухи си. Thank you. Точно когато реши да снимам, ще казах нещо. Да, качихме се в самолета. Е много задушно и много топло. И съм задушната между две седалки, а това го мразя. И като цяло сега ще ям. Много ясно, че ще ям. Не съм ял от 9. Така че ще ям отново. И ме боли гърба. Искам да го изпухам. Трябва да знам, че да говориш. Напротив, задължително, защото попълно изпродея с много. А, туто влакче, сега сте има туто. Ето, аз съм до... специално съм до прозорчето, за да мога да снимам. Парите. Знаеш ли защо?
в часовете по физика. Къде летиш, разкажи? Хамбург. Между другото, ако беше Джиджи влог... Северна Германия. Във влога ти щеш да разкажа интересни факти за Хамбург. Знаеш ли се обадим? Добре, прекъсвам маги да яде. Кажи до нови срещи. Посещава 24 чакай, няма фокус. Продължение на 4 дена. Маги ще седи в ето тази прекрасна сграда. Ако се обърнете насам, ще видите къде ще се храни Маги 24-7. Край, аз оставам, аз оставам тук. Това беше. Виж ли лавия надпис? Ами той ни фокусира да кажа, че това е Клеерс, магазин за женски джунджури. Така, и утре детски. Първото нещо, женски. Което като стане, ставаме, слагаме яхтата, може даже да сме голи, идваме тука и край. Да, продължаваме. Има ингушинка. Ох, тя малко българката. Които си фокус, моля. Да. Еми, искаш ли във влога? Току-що се изкъпах и сега ще вечериме. И след това ще дообработя влога и ще го кача. И сега ще направим плана за утре. Утре също така сме на концерта. И да, ще се видим утре.